Ние сега ще продължим с един разговор, който всеки от нас ще вземе при сърце. За никого не е тайна, че заемаме челни позиции в статистиката, когато става въпрос за сърдечно-съдови заболявания. В същото време медицината и специалистите не спират да търсят все повече и по-иновативни начини, за да помагат. А още по-добрата новина е, че в лицето на следващия ни гост и неговия екип имаме истинско доказателство за високите постижения в медицината. Нова, изцяло българска технология за диагностика на периферно-съдови заболявания, базирана на изкуствен интелект, е разработена от екип от български специалисти. За нея ще ни разкаже повече професор Иво Петров, кардиолог, преподавател и иноватор и пионер в областта на ендоваскуларната терапия. У нас, здравейте! Добре дошли! Току-що се завърнахте от симпозиум в Нью-Йорк и какви бяха основните акценти на това събитие? Основните акценти, бих казал, са старите акценти и те са предимно върху сърдечно-съдовите заболявания, както и вие вече подчертахте. Това е един от най-големите убийци на нашето съвремие и поради тази причина е много важно на време да откриваме ранните форми на сърдечно-съдовите заболявания, когато те са все още по-лесно лечими. И бих казал, както прогнозата за пациента е по-добра в тези фази, така и разходите, които здравеопазването прави за тяхното лечение, са по-малки. Именно в този аспект е и нашето търсене, нашето, казвам, на гилдията на сърдечно-съдовите специалисти в световен мащаб. Обединени сте много умове върху, върху тези заболявания, но в края на краищата един тим около вас, един екип около вас прави тази иновация. Нека да разкажем всъщност какво представлява тя. Всъщност това е наистина една изцяло българска иновация, която аз съм горд, че сме част от този екип. Касае се за инфрачервена термография, която чрез обработка, софтуерна обработка, базирана на изкуствен интелект, до такава степен се повишава резолюцията и отчетливостта на образните данни, че могат да се правят заключения за кръвоснабдяването на различни територии на нашето тяло. На различни... Това до сега не е било възможно. Това до сега не е било възможно, въпреки че идеята датира от 2500 години. Тоест тогава Хипократ е казал, че когато температурата на дадена зона на човешкото тяло е по-висока или по-ниска от околните тъкани, има огромна вероятност тази зона да има проблем. Да има здравословен проблем. В момента виждаме така част от изображенията, които ни изпратихте. Нека ги коментираме. Да. Всъщност, много, дори непредубеден наблюдател би забелязал, че левия долен крайник е по-син, което значи в случая по-студен. И когато имаме такава асиметрична разлика... Да, е другият е с определено други отцветявания, да, значи кръвоснабдяването е, по-добро. Добро. Да, тоест, така, да, но какво говори това сега? Жълтото и червеното е добро кръвоснабдяване, а синьо и зелено не е добро. И виждате каква е разликата преди и след интервенцията, която ние направихме, както вие казахте, ендоваскуларно. Сега ще върнем предишната снимка, за да я разберем. И преди всъщност... е в ляво, а след е в дясно. Тоест имаме пълно изравняване на образите. И всъщност това, което е акцента на тази нова методика, термография базирана на изкуствен интелект, е именно ранното доказване на такива състояния, които трябва да бъдат навреме лекувани. И както се вижда, вече споменах, че не е нужно човек да бъде екстремен специалист, за да разбере, че там има проблем. И това е акцента. Именно това, което впечатлява много колегите по конференциите, които ние предоставяме тази информация, всички са впечатлени. Тоест, именно от това. Сега, това, което видяхме като изображение, някак си ни напомня на добрите стари шпионски или контратерористични филми, защото с подобна, поправете ме ако бъркам, но подобна технология се ползва, например, за да се види зад стената има ли човешко същество. Това са термокамерите, които работят по границите. Абсолютно сте прав. Абсолютно сте прав и всъщност точно този принцип се спазва и в случая, се използва. Тоест, че зад привидната стена можем да видим други термообекти, които могат да бъдат разпознати, без да се налага да проникваме директно до тях. Тоест, когато ние имаме, особено когато имаме разлика, както Хипократ е казал, когато имаме разлика в ляво и дясно и в съседни области, е повече от очевидно, че там трябва да търсим проблем. И това най-често е проблем, свързан с или повишен метаболизъм, тогава е повишена температурата, както е при инфекции, при онкологични заболявания, или
понижен метаболизъм и понижена циркулация, тогава пък обекта е по-студен. И именно този принцип се използва, за да се доказва съдова патология. Това, което виждаме сега, е също илюстрация на това, което говорим, нали? В случая, да, именно лявото стъпало страда в сравнение с дясното. По-синьо е, очевидно. По-синьо, и виждате, че пръстите изключително много страдат. Тоест, това, за да бъде доказано с стандартните методи, така да кажем, се изисква контраст, рентген, магнитен резонанс, изключително скъпа технология и доста така тежка технология. В случая това се прави с една миниатюризирана камера с висока резолюция и, както казах, плод на българския гений, софтуерна програма, която обработва образите, така че значително се подобрява резолюцията и отчетливостта на изображенията. А това пък е пример на една ръка, страдаща от липса на кръвоснабдяването. Виждате в дясно, е всъщност наше ляво, как пръстите почти не се изобразяват, т.е. буквално имаме прекратено кръвоснабдяване. На дясната картинка в резултат на ендоваскуларна интервенция имаме възстановено кръвоснабдяване. Кръвоснабдяването е възстановено, да. И вече започва да циркулира и се виждат дори формите. Точно на така. Де-факто при тази пациентка, слава Богу, успяхме да я спасим от ампутация на пръстите, което, разбира се, едно, бих казал, ужасяващо събитие за всеки един човек, да загуби пръсти. Направо крайно. Да, особено ръка. Така че именно такава ранна диагностика ни дава шанса, както казах, да открием промените преди да са настъпили необратими промени като некроза. Добре, за откриването обаче на кои проблеми е важно да има такава прецизна диагностика? Ами, например, между другото има публикация още от преди десетина години за ранна съдова диагностика чрез термография при диабетици. Тъй като диабетиците, за съжаление, са склонни към по-ранно развитие на атеросклероза, съответно стеснение на съдовете, при тях те имат, между другото, по-малко чувствителност. И когато имаме съмнение при някой пациент, който е страдал от диабет и в същото време има страдание на конкретна зона, най-често крайниците, много често се мисли за невропатия, за ставни проблеми, за неврологични проблеми, а реално погледнато в най-малко 20-25% от тези случаи се касае за съдов проблем. При такава ситуация, тъй като метода, който ние използваме и доказваме, че е ефикасен, не е нужно човек да бъде специалист, нито диабетолог, нито съдов специалист, за да разбере, че има проблем с крайника, който е съдов, а не е неврологичен или ортопедичен. И това би помогнало за ранното насочване на тези пациенти към съдови специалисти, които могат да им помогнат медикаментозно, с контрол на рисковите фактори и, когато се налага, с навременни интервенции, които биха били или ендоваскуларни, или хирургически, но в по-малък обем, ако в сравнение с това, ако се чака прекалено дълго време. Това не е тестов метод. Вече сте го пробвали. Това многократно. На колко вече души? Вече повече от 1000 пациенти имаме, които методът е валидиран. Имаме вече няколко публикации, имаме участие на световни конгреси и навсякъде впечатлението, което предизвикваме, така наречения уау ефект, съжалявам за чуждицата. Но наистина аз смятам, бих казал, не смятам, сигурен съм, че именно българският екип ще бъде този, който ще въведе за световно приложение тази методика. Това може ли да се въведе този метод при евентуален инсулт? Може ли да се ползва? Абсолютно. Изключително важен въпрос. Явно сте сведущ по темата. Това е едно от най-големите предизвикателства, именно лечението на мозъчни инсулт. Тъй като смъртността е много голяма в кратко време, т.е. в рамките на няколко часа, прогнозата се влошава рязко. И нашата мечта е да можем да снабдим ключовите, бих казал, екипи, включително и екипите в линейките, някой ден, това е нашата мечта, да разполагат с термографска апаратура с висока резолюция, която да може да доказва ранните нарушения на мозъчното кръвоснабдяване. И най-вече къде те могат да ги видят още преди томографията? Именно, за да може, именно точно по време на транспорта пациента, невролозите и образните специалисти предварително да знаят с какъв пациент разполагат и какво могат да очакват от гледна точка на кръвоснабдяване. Това означава да се спести страшно много време от установяването на предполагаемия инсулт до транспорта, до
лечебното заведение, а то се губят ценни минути. Което е ключово, именно минути. При мозъчния инсулт е въпрос на минути, тъй като за минута умират стотици и милиони клетки мозъчни, а за съжаление мозъчните клетки са тези, които най-трудно се възстановяват и практически не се възстановяват. Тоест, колкото по-бързо бъде възстановена проходимостта на артерията, толкова по-голям е шанса пациента не само да оживее, но да има по-малък дефицит, т.е. по-малка инвалидизация. Така че такива методики са изключително важни за ранно откриване и ранно лечение. А пък вие и екипът, вие сте инициатори, сега Вади го това нещо, ще ви цитирам, инициатори сте на законопроект, който касае оказване на първа помощ и използването на автоматични дефибрилатори. На какъв етап е тази инициатива? Отново този въпрос касае време. При така наречената внезапна сърдечна смърт или сърдечен арест е необходимо циркулацията, т.е. дейността на сърцето да бъде възстановена с външен сърдечен масаж и дефибрилация, с автоматичен външен дефибрилатор. Това е, бих казал, умна машинка, която има специален софтуер, който разпознава потенциално фаталното ритъмно нарушение и предизвиква електрошок, който възстановява циркулацията, тъй като възстановява нормалния сърдечен ритъм. Наша задача е, имам предвид Български съвет по ресуситация, който е вече от повече от половин година с регистрация. Ние искаме да въведем тези практики и да уравним европейското законодателство, българското с европейското законодателство. На този етап проблема е, че ако не се лъжа, поне сме дискутирали този проблем, ако не авторизирано лице без медицинско образование приложи метода и, не дай Боже, стигне до фатален край, лицето ще носи отговорност. Точно така, като че ли е увредил. Да. А с автоматичния външен дефибрилатор не е възможно никой да направи увреда, независимо дали е специалист или е не специалист. Тоест приема се, че човекът, който ще извърши, това е просто оператор на машината. Точно така. Единствената задача на така наречения случайен свидетел е именно да постави лепенките на автоматичния външен дефибрилатор върху гърдите на пациента. Където е показано. И на всичкото отгоре имаме гласова и писмена инструкция. Гласовата инструкция, разбира се, по подразбиране е на български език, а не е на някакъв друг език. Така че дори и абсолютно несведош по въпроса и немедицинско лице може да използва автоматичния външен дефибрилатор. Имаме подкрепа потенциална от всички институции, всички дори политически сили. За съжаление, малкият срок на съществуване на парламента, последния, не ни позволи да внесем законопроекта, който ние сме подготвили и който е облечен вече в юридическа форма. Стигна ли до обсъждане в комисия? Да, стигна до обсъждане в комисиите, но за съжаление не можа да бъде въведен за първо четене, за одобрение на първо четене. Надявам се максимално бързо да имаме работещ парламент и да имаме възможност да въвеждаме такива практики, които наистина са абсолютно необходими, абсолютно належащи. Аз и друг път съм казвал, за съжаление, ние сме една от последните страни в Европа, която ще въведе тази практика. Като тази практика не само, че съществува преди от повече от 30 години, но от 2012 година имаме европейска директива, която призовава всички страни членки на Европейския съюз да въведат систематично обучение за кардиополонална ресуситация и инсталиране на автоматични външни дефибрилатори на обществени места. Много е важно да се подчертае, че простото инсталиране на машинки като брошки е абсолютно безпредметно. Трябва да имаме систематично обучение на населението за даване на взаимна първа помощ, когато това се наложи. Ние бяхме свидетели на множество такива случаи, включително по време на Световното европейско първенство. Всички си спомняме Кристина Андерсен как падна на терена и беше спасен де-факто от човек, който е бил на пистата. Защото лекаря на отбора спомена след това в интервю, че той е дошъл при пациента след като някой го е бил дефибрилирал. Тоест този някой каква е ситуацията и как трябва да се реагира. Това трябва да се въведе в българското общество, за да могат да бъдат спасявани човешки животи. Екстраполиране на данните, които имаме от Европа и от българските статистики, говори, че между 4000 и 4500 човешки живота ще могат да бъдат спасявани в България на време,
преди да дойде екипа на спешна медицинска помощ. Едното не отменя другото. Тоест, колегите от спешна помощ е желателно, когато пристигнат, вече това да се е случило. Тоест, някой да е направил дефибрилация, така че колегите от спешна помощ да имат по-голям шанс да спасат този конкретен пациент, тъй като след 8-та минута без циркулация е вече абсолютно безпредметно от биологична гледна точка за мозъка да бъде възстановен ритъма, защото дори и да се възстанови циркулацията, вече много, много мозъчни клетки са загинали и най-често пациента не може да бъде с възстановена мозъчна дейност. Така че това е важно и то ще има, между другото, и вторичен ефект. Тази кампания ще има ефект образователен на хората да разпознаят сърдечно-съдовите заболявания като един от най-съществените проблеми. Както всички сме обучавани да работим с пожар гасители, знаем какво трябва да се направи, така. Това точно не е въпрос така на един месец, да ни разбирате. Въпрос е въпрос пак и на стратегия. Система. Това е въпрос на систематично обучение, което трябва да е плод на национална стратегия. Много ви благодаря, професор Петров, за Аз това. Благодаря. Благодаря ви, че бяхте при нас днес.